Здравейте, пичове! Това е втори епизод от Майнкрафт. Нещо спря камерата и нещо стана. И така, вие си цъкате по разбиране, генериране на структури и всичко. Шана команди включвам, бонус съндък, това не е читване, това си от играта бонус съндък. Сидън, ще напишем как моето име, ШХ, АД. Така, мисля, че е хубаво. Ето така, това е. И цъкате вече създание на свят. Ето така ще ви пъкне. Надявам се този клип да ви хареса. Абонирайте се за мен, скъпи уважаеми фенове. Знаете, че вижте, даже това ми е почти от такова. Така, ето го бонус съндъка. Пускам малко клечки, дърво, така, една брадва, ще си взема честа, защото не ми се прави и то чуете. Ето сега ще ви покажа нещо, това ви е стътла, аз си отварям, така, ето това е. Game от 1, тук може да летите, както казах, свободно. Име защо видях село и защо наистина видях село. What? Защото ме е спалнал до село. И домина в този епизод ще си изкарам някакъв късметля. Така да преминем. Виждате, не съм си взимал нищо. Чакай, забравих да ви покажа нещо. Това е всичко. Можете да си взимате това всички предмети. Тук. Ето. Тук храните. Тук. Инструментите. Тук оръжията и броните. Тук пошанките. И тук съответно удите. Материали. Тук пише. Тук си търсите. Аз сега няма да пиша, защото съм друг език. Така. Като пишете Game от 0. Ето, видите. Защо бе? Сетих се. Защото може би не съм сложил кривата черта. Това ще е най-късметлийския ми епизод, който ще ми е втори. Ето така, аз ще си го включа на лесно на сега, мирно. Ако гледате на английски ви е писвал, hard и medium. И имаше лесно, но не. Така, селянино. Това може би ще е моята къща, но аз търся някой нещо друго. Хората може би са се досетили вече и открихме го. Може би ще ни изпадне Diamond. Не мога да предполагам. И ето изненадата. Охо! Започнаха се. Вместо да търся, имам си 2 седла и хляб. Просто късметлия. Поглед до поглед. Този клип може би пак ще е 20 минути, колкото и предишният. Но не ви обещавам. Чичо, какво предлагаш? Чиче? Не мога да разгледам. Ти нещо ще му обръщаш внимание ли? 16 вълна. Това не е добре. Това не е наред. Тъй, чичо, да. Намирай. Ти
добре. Ти добре. Вие сте добре. Тебе не... Пистол цара един път. Я чакай да видите как си е. Това е добре. Аз имам 3, ама няма ти дам. Ти пак какво правиш тук, бе? Ти какво предлагаш? Ти си същия като он. Нямам никакви материали, просто забелязате. Имам брадва. Нека да събера дърво. Зайко байко. Направите уши. Бавно, по-бавно. И имаме постижение. Най-накрая събрахме дърво. Аз бях тръгнал да снимам друг клип, но случайно някак камерата ми прецака по най-гадният начин. Бях изцяло намерил. Имах сигурно 200 айрон направо. И камерата ми спря. Ето това е да си голям късметлия. Виждате в този клип всичко става еднакво. Ей, Чичо, какво предлагаш сега? Тя не си они. Ей, ти си... Умри. Тая. Нека си сложим всичкото дърво. Това явно е било съдба с онзи чест. 40. Цветенце. Ще погребем онзи чичко там. Защо си толкова нависоко? Отивам да събирам дърво, какво си? Заедно, ела тук ти. Тък. Какво предлагаш? Добре. Ай, ти ма обра, бе. Праси. Колко ми пусна? Мисля, че ми е пусна. Ти преди ще отидеш при марковите, бе. Че ми е богата фермата, не означава, че вие трябва да ядете. Супер. Хоп. Нищо, че имам вече хляб, купих едно. Няма ги да саждам, защото има още 1000 ферми. Забакнах се. Какво е това? И защо въобще го има тук? И защо искам да щупа това? Кое щупа това? Сега. Девет минути вече е клипа. Бум. Малко напред. Бум. Дали ще направя? Не. И забравих, гледайте контрол. Прави по-голям джамп. Аз съм най-големия късметлия във всички времена.